Какво ще ни разкажеш за циите? Ами ще ви разкажа как докарват машините, как ги монтираме. Аз водех една бригада от 10 човека, мои подчинени. Машините идваха от Швейцария и Франция и Германия. Правехме постаменти в цеха, механичния цех, и нареждахме машините една до друга, на едно место с круговете, на другото фрезите, на третото шлайф машините и бор машини. Цеха се състоеше от 40 човека, стругари, фрезисти, шлайфисти, които изработваха части за електронната техника. И ги предавахме горе в направленията на института, за да ги сглобяват. И след като ги сглобяваха, готовата продукция ние продавахме извън България. Най-много я взимаха французи и германци, за което ние получавахме съответно не пари, в долари ни плащаха и оттам изкарвахме заплатите си. И така. Повече няма. А можете ли да ни разкажете нещо за панаирите? Какво се е случвало там? За панаирите ние правихме международни панаири. Един от панаирите беше в Пловдив. Аз съм ходил като началник на панаирите в Германия, в Чехия, в бивши Съветски съюз, сега Русия, в Гърция, в Румъния и навсякъде показвахме нашата продукция, която след това сключвахме договори с тези страни и я продавахме. И толкова. Да, благодаря. А нещо, какво ти е направило впечатление от работата ти там? Нещо. Най-голямо впечатление, което ти е направило? Най-голямо впечатление ми е направило това, когато правиме продажбата на машините. Ние плюс това правихме елки, сметачни машини, от които се интересуваха най-много французите. И имаше един французин, който е специалист по тези работи. Като дойде да купува и казва, дайте ми 50 бройки. И ние отделиме 50 бройки. Той ги сложи там на стълбището и казва, дайте ми от всеко 10 по едно, защото така ги пробваше, той да види дали работят. И като слага по една штук по стълбите надолу, като се изпремета, слезе някой, вземе я и почва да работи с нея. И казва, добре си, давайте, подписвам договор, плащате и си заминава. Това е. Имало ли празници, коктейли? Присъствали сме такива? Имахме. Нищо не може! Ще ни разкажеш ли за тях? Това е внучка ти, така ли? Да, това е моята непослушна внучка. На всеки панаир, където ходихме на изложба, международна изложба, имаше ден на България.
И канахме гости от всички страни. Там имаше поляци, чехи, германци, руснаци, китайци, корейци, американци, от целия свят. Рускини. И Имаше и там рускини. правихме коктейл. Черпеха се хората. А кой коктейл ти остана най-много в ума? Най-интересен. Най-интересният беше в Искам да ви кажа. Съветския съюз. Бившия Съветски съюз. Искам Там да ви кажа. дойде и едно време президента на България, който беше Тодор Живков. Той откриваше панаирите и така. Това е всичко, така ли? Това е. Няма какво повече да ми разкажеш. Няма какво. Това беше.